Ти. Thank you.
Thank you.
Здравейте, брате българи! Добре дошли на протест 2020 на 150-я ден! 150 дни без никакво прекъсване! Тук, на този площад, се събират всеки ден българи, които са убедени в едно. Тази власт няма право повече да управлява, защото тя докара България до третата национална катастрофа. Съсипа всички сектори, съсипа българския народ. Готови ли сте? Готови ли сте да им го наместим? Готови ли сте дружно, заедно да им викнеме мощно оставка? Оставка! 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 Този лозунг, оставка, всеки ден, 150 дни, всеки ден им се вика на тези господа, които са се окупирали в тези каменни зидове, които тук стоят срещу вас. Не, че не ни чуват. Те просто се страхуват от нас. Тази сграда трябва да се събира Министерския съвет, да работи за доброто и за благото на България. Но не! Тук почти никой не влиза! Министерският съвет, така нареченият Министерски съвет, се води дистанционно от един душевно болен човек. Уя! Викайте му! Защото той друго не заслужава! Този болен човек се опитва не само да се укрива, той се опитва да импровизира управление. Той се опитва с джипка да управлява цяла една страна. Вие чували ли сте някъде другаде? И в Африка няма такова управление. Ние сме уникални в това явление. Да управляваш държава 150 дни в джипка. Това е несериозно, братя! Това е унизително за цяла България. Затова ние няма да отстъпим. Айде, не обръщай внимание на Омни. Я да викаме оставка, докато оправим уредба. Оставка! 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 Да, това е унизително за всички нас. Унизително е да търпиме такива хора да ни управляват. Освен Борисов, който е патологичен лъжец, отчаян случай за психиатрията, цялата кохорта около него, така наречения Министерски съвет, също са подбрани от кол и въжи, откъде ли не, които непрекъснато всеки ден ни облъчват и ни заливат с помия от лъжи, с фалшиви новини, манипулират българското общество. И сериозна заслуга за това имат и българските медии. Не случайно за това с нощи бяхме пред БНТ,
където изразихме нашето негодование срещу това, че националната телевизия е изцяло в услуга на българското правителство. Политиката на националната телевизия е да обслужва интересите на властта, но не и на хората. Та стигнахме до там, че в сутрешния блок на БНТ да се говори за нас, за протеста, който всеки ден, всяка вечер е тук да се говори в минало свършено време. Представете ли си, за какво става въпрос? До къде се е докарали с манипулация и лъжи? До кога? До кога може да се управлява? Затова ние сме тук. Да им кажем, стига тук, махайте се, мутри вън! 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 Здравейте, казвам се Мария Лалева и пиша всеки ден във Фейсбук с желанието колкото може повече хора да съберем. Аз пиша книги, пиша проза, пиша поезия и тази риторика ми е малко чужда. Искам да се обърна не към Бойко Борисов, искам да се обърна към вас, тези, които познавам по физиономии и тези, които не познавам, а гордея се с вас. И ми се плаче в момента, защото колкото и да сме малко, важното е нас да ни има. Най-хубавото нещо, което чух на този площад е, всяка вечер трябва да сме тук. Защото някой може да се събуди. И когато се събуди, трябва да знае, че някой го чака там. Не искам да се обръщам към Бойко Борисов, нито към Гешев, нито към който и да било от тях. А на тези искам да кажа, тези, които стоят зад тях. Мили хора, вземете си ги. Качете ги на два самолета. Вземете си парите. Вземете си любовниците, децата, колите и ни оставете нас. Намерете си друг народ. Оберете него. От нас вече няма какво да вземете. Оставете ни да си напишем законите. Оставете ни да си направим детските градини. Оставете ни да си оправим образователната система. Оставете ни да си оправим здравеопазването, да ви съборим сараите и на тях да направим паркове. Оставете ни да си напишем книгите, да си направим красивите български филми, да си възстановим театрите. Оставете ни да живеем толкова красиво, колкото ние самите сме красиви българите. Оставка, отивайте си! YouTube, интернет, ангел бълбанува. А, добре. Ма ето ми визитките, бе, нали? Да. Не ги, бе, нали ги снима. Ама ти хиляда вътре. Допълнение на това, което каза госпожата. Бе, нали ги снима, бе? Снима ги. Само с едно не съм съгласен. Айде да не ги оставаме да си отиват с любовниците, с парите, с пачките, с кюлчетата. Хайде да им поискаме сметка. Няма да ги оставим. Както е казал Левски, след като освободим българския народ, няма да допуснем тези да отидат да тормозят други. Перефразирам го малко, не го е казал така, разбира се. Той е казал, ще отидем и освобождаваме и другите народи. Затова няма да ги джиросваме тази напас на някой друг. Не, там ще ги пратим, където им е мястото. А то се нарича как? Централен Софийски затвор! Оставка внутри! Оставка! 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 Сега ще дам думата на един млад човек, ама много млад. Ето го до мен. Той е само на 16 години, но чуйте го в неговия кратък 16 годишен живот. Докъде, до какви извод е стигнал и какво ще ви каже? Здравейте, силни българи! Трябва да бъдем силни! Врагът се страхува от нас! Няма ли протести ли? Нека питаме господата полицаи, няма ли протести, особено днес? Няма ли протести? Командировани са от цяла България, за да ни пазят! За да пазят мутрите! Страхи от нас! Ние сме народа! Ние сме суверена! Ние сме по-силни от тях! Затова всеки един от вас
който е тук на площада, трябва да разбере, че има дълг към държавата си, има дълг към себе си, има дълг към семействата си. Не трябва да живеем като роби. Не трябва това да бъде в нашите изречения робска психика. Ние не сме роби. И трябва да го проумеем. Всеки човек, всеки ден, не да седи пред телевизора, да дойде на пощада. Да дойде на пощада и да покаже, че е българин, че обича държавата си и че не иска да остави държавата си да умре. Да останат останки от нея. Затова, моля ви всички, всички, казвайте на вас, на приятелите ви, на семействата ви, казвайте, идвайте на площадите, защото си ми няма да се справим. Ще се справим, както сме се освободили от османско владичество, ще се освободим и сега от тази Бойкова диктатура. Няма, няма господин Борисов, няма, разберете, видя го и днес. Видя го по телевизията. Страх ви е от вас. Страх ви е. Страх ви е. Всичките тези гербаджи, не знам как да ги наричам, колкото и малко да са, и те ги е страх от нас. Страх ви е, защото ние сме народа. Ние сме суверена. Разберете го. Затова всеки един ден идвайте на площада. Идвайте на площада. И нека извикаме всички силно. Отстъпка! Приятели, ние тук само можем да се гордеем с такива млади хора, като момчето, което говори преди малко. Поклон за това, че за 16 годишната си живеене в тази държава, той е стигнал до там, че е осъзнал. Един младеж до 16 години осъзнал за какво става въпрос. Това е надежда. Това е основание. Да вярваме в нас, що младите хора вече са наясно, че трябва да сложим край на тази диктатура. Сега ще дам другата, но още един млад човек, който стои от лявата ме страна. И изобщо заповядайте, млади хора, трибуната е ваша, бъдещето е ваше. Добър ден, бих искала да знам каква е цената на човешки живот, какво значи политика, какво значи политик. Не искам повече да говоря. Каква е цената на човешкия живот? Да ме слушате. Ангел Балабанов се казвам, освен младите, аз протестирам от 1982 година. 82 година срещу скапаната централно изпълнителна власт. Не спирам тези, които не са ме гледали по интернет. Ангел Балабанов, извадете телефоните си, лаптопи вкъщи за домашно, YouTube канал, ще ме видите. Аз съм, ние сме господари на тия чорбаджи, един и същи тартутници и ми плащаме заплати. Благодаря ви да сте живи и здрави. Не спирам от 1982 година. Браво на такива хора, които не спират да се борят. Дай малко. Оставка! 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 Оставка!
Благодаря ви, че сте тук. Ние трябва да успеем, трябва да победим. Народа български, нашия трудов народ, българският народ заслужава да живее по-добре. Аз съм момиче от Плевен. Аз познавам маестро Трифонов от 32 години. Слушам неговата музика и се радвам и пея. Да живее нашата мила родина, България! Собратия българи, радвам се, че съм тук днес с всички вас. Аз съм момиче с увреждане. Преди много години преживях травма. Много години минаха, по болници бях. Единствено музиката на Слави, хубавата ни българска музика ме успокояваше и тя докосваше раненото ми сърце. Родителите ми са инвалиди. Баща ми е син на ветеран от Втората световна война. Сражавал се за 31-я пехотен полк при битката при Драва. Татко сега е с болест на Алцхаймер и три мозъчни инсулта. И ми казва, Слави е голям българин, личен е, той е голям патриот. Защото Слави обича България, както и ние тук, които сме. Искам да ви кажа, защо? Защо викате Лу? Оставка на това правителство, което докара нашия народ едва да свързва двата края. Хора да измират, избигани стадата, унищожиха всичко. Защо? Защо ни убиха животинките? Знаете... На протест. Ние сме тук всяка вечер. Всъщност, ние майките от системата ни убива, сме от 1 март на този площад с палатки и не можаха да ни приберат. Нашия протест е, така е, така е записан и в общината. До оставката на Борисов. И нямаме право да се откажем. И ще бъдем тук всеки ден и той го знае и че няма да се откажеме. Това ще е последното нещо, което ще направиме. Ще ви искаме оставката и ще се махнете в следващия момент. Няма дълго да ви бавиме. Разбирате ли, че това няма да продължава? Колкото и полиция да струпвате тук, колкото и да ни респектирате, не ни е страх и ще бъдем тук. И няма да се срамуваме от това, че нищо не сме направили. Ще го направим. Така трябва, така сме се родили с това разбиране и родината е една, България и всички затова трябва да бъдат тук на този площад. Браво! Ако някой не е разбрал, в цялата тази грижа, която в момента се оказва на българското население, няма нито една добра мисъл протекла в тази посока. Хората са оставени на самотек и да се самоспасяват. Тези, които са потърсили лекарска помощ, може да имат късмета да стигнат до стълбите на болницата и там да умрат, защото няма кой да им обърне вниманието. Съсипаха здравеопазването, съсипаха образованието, съсипаха всичко, до което се докоснаха. Ние се борим от години с законите. Там, където сме пипнали, насякъде е гнило. Разбирате ли, че си правят закони, които оправдават тяхните престъпления? До един са логистки. Ние успяхме един закон да прокараме и го съсипаха. Вчера беше обнародван в Държавен вестник. И всичко е ясно. Те не мислят за народа.
И няма как да си тръгнем от тук и ще седим, и ще ги мразим, и ще ги плюем, и ще ги замерваме. С букуците ще изхвърляме букуците пред техните порти. Няма да му стигне целият бензин на света да обикаля щипката си, само и само да не се върне тук. Оставка, изроди! Оставка! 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 Приятели, които сте дошли, разберете! Те ни презират! Те не искат ние да съществуваме! Всеки, който би поискал някаква подкрепа от държавата сега в тази пандемия, точно това се видя! Получи едно кухарче! Това получиха всички, които опряха до държавата! Държава няма и те я убиха! Направиха на парчета! Това е кочина, в която живееме! Това не е държава! И ние няма как да се чувстваме горди граждани на тая държава! А би трябвало! Би трябвало, защото заради нея са умрали много хора! Много кръв е пропита в тази земя! Няма как да се примирим с това! И искаме тези хора, които идват тук, и те ще дойдат накрая много, и ще бъдат много ядосани! И сега ядосвайте се! Ядосвайте се, защото сме прецакани във всеки един момент! Всеки ден ние седиме тук и знаеме какви закони куват! Всеки ден ни прецакват! Нищо добро не ни вещае! Всеки бутон да тиснат за е прецакване и убийство на българския народ, това го разберете. Всяко престъпление, което се е появило по някаква схема, те си измислят закони, с които го узаконяват и после не могат да бъдат преследвани. Убийци! Това са убийци! Лъжливи, крадливи убийци! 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 Убийцы! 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 Те се правят, че не ни виждат! Те се правят, че нас ни няма! Те се правят, че ние сме глас пустиня! Да им покажем, че не са прави! Да им покажем, че сме тук! Да им покажем, че ги мразим! Да им покажем, че сме по-силни от тях! Оставка! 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 Много ми е трудно да взема думата след тези прекрасни майки и няма да бъда лицемерен като уния хора зад океана, които падат на колене. Аз само ще сведа дълбок поклон пред нашите майки и пред нашите деца, едно от което говори преди малко.
На този протест все пак ние сме, бяхме поканени от майките и от организаторите на протеста, за да участваме в поредното велико българско народно въстание. Затова аз дойдох в съзвучие с поканата с портрета на Георги Бенковски. Роден като Гаврил Хлътев, и искам само да ви напомня неговите думи след погрома на априлското въстание. Нека да си спомним какво каза той. Какво успяхме да направим в априли 1876 година, когато също не успяхме да освободиме държавата си. Какво направихме ние, ни учат записките на българските въстания. Ние забихме нашият ръждив нож в сърцето на келевия турски султан и в сърцето на тиранията, която гнетеше тогава българския народ. Ние трябва да повторим и да направим същото. Да повторим думите на Левски, на Бенковски и да ги преосмислим с думите на нашите, както властта ги нарича, кресливи майки, а ние знаем колко тежки са думите и проклятието на една майка, която се бори за съдбата нерадостна на своето дете. Аз се прекланям пред тях и им целувам ръка и нека всички да ги аплодираме, защото те ни събират вече повече от 2 години на този площад. Оставка на всички изроди, които турмозят българския народ. Амин! Проклятие и анатема! 2 години ние не сме мръднали от този площад. 2 години, и ако на тея гора ни има ясно, че няма да мръднем, и ако на тия горе ни има ясно, че ставаме все повече, още по-зле за тях, ние ще ставаме все повече. Независимо от това дали е студено, независимо от това дали ни е страх, независимо от това колко жандармерия ще изсипат срещу нас, независимо от това с какво ще ни плашат, ние ще ставаме повече. Чуваш ли, Борисов? Тук ще бъдем и ще ти слагаме всеки един ден по един пиров ковчега! Оставка! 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 Дали ни разбират? Искате ли да им покажеме и да видим дали ни разбират? Я да изпретаме един кордон точно пред надписа Министерски съвет. Да се събереме там. Да видим дали ни чуват. Защото само с свикане и с лозунги няма да стане. Призовавам ви всички да се съберем там, където пише Министерски съвет. И да им покажеме, да им викнеме дружно. Белким ни чуят. Оставка! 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 Призовавам всички да се съберат пред Министерския съвет. Всички, защото сме дошли точно на този Министерски съвет да искат оставка. Не на някой друг. Как поведат те, са тези, които трябва да се изнеснат и да се махнат. Оставка! Оставка!
Thank you.
Борисов, позор! Оставка и затвор! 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 И всъщност, колкото и смешно да звучи, за мен това би трябвало да е знамето на България. Знам, обичам с нашия трибагреник, но за съжаление всичко в нашата държава е почерпено. За съжаление съдните на хората са черни. Затова това черно знаме е символ на цялата политика на Борисов. На всичко, което Ще подкрепяме мероприятия и на промозиране за всеки.
политики, и на боец, и на политически партии, няма да им назоваваме имената, но ние ходиме, идвайте и вие, за да ставаме все повече и повече. Не се дадете, призовавам ви, докато тези не ги изритаме, да бъдем заедно, да бъдем сила, да бъдем юмрук, а не разпръскати пръсти. Само тогава ще ги нокаутираме. До тук постигнахме няколко нокдауна, но ние търсиме нокаута. Оставка вътре! Времето е много хубаво, тук е прекрасно, идвайте всички! Станете от диваните, тук е много приятно! Тук е здравословно, няма коронавирус, няма тем подобни глупости! Заповядайте на площад независимост! И най-вече да се пребориме действително за оставка на Българските. Имаме тук и да се хвърват, само призовават без да целиме полицията. Нищо, че не сме сигурни на нашите страдали са. Така че, без да има жертви, да показваме, че този министерски съвет вече е в Гълчина за президента. Всички не станаха с надвърбано тъкло. В рисковата група са грабвайте тиквите! Да станете като масяка тиква бомба! Смело! Да не останете тиква, право!
и се молил на Господа да я получи, а па Господ му бил казал,
Хубаво е да отидеш да си пуснеш поне фиш. Днес имаме едно прекрасно време. Изключително време, в което нашият народ да се събере. На вечерието на Николден. Утре е Николден и много хора ще ядат риба. Нека всеки един, който се зададе с костица, да си помисли защо се зададе. И понеже нашите сънародници могат по всяко време да пируват, събират се в града за това, защото живеят добре, докато техните близки, благодарение на здравната система, от този човек там съсипа на 11 години. Мрът! Така беше казал Мотавчински, помните ли? Всички ще мрем. И ако ще мрем, а пък този, който снощи беше за трети път в панорама, то откакто е министър, но щяха да му липсват чувалите. Е, чували снощи имаше и царевично зърно за тези мисирки, които представляват днес, за съжаление, обществената медия, също заслужават нашето отношение и им го показват. Понеже ние ще бъдем едно с нашия народ, независимо къде е той, дали би предпочела Руското въстание да е през май, защото през април не му е удобно, това няма случай. Когато сме тук, ние ценим това, което всеки един жадува. По-добро настояще и естествено по-светли бъднини. А с този българоубиец, Бойко Методиев Борисов, това няма как да бъде. Затова нека всички заедно да отидем на шествие, заедно с нашите сънародници сега и всички заедно да искаме оставка! И аз ще ви кажа здравейте, почтени българи. Искам една метафора само да направя, защото малко преди Нели да поднесе флагия дар от мили тикви на Министерския съвет, точно това си мислих, че както тиквите гният, но вътре в тях има семенца, така и ние може да сме малко, но ние сме семенцето, което дай Боже да покълне, и тези на базара коледния, и тези на рибния базар, който е направен на улица Оборище, и беше толкова тъпкам, че едва минах насам като идвах. И те сякаш са малко повече от нас. Но дай Боже да се събудат и не да мислят само как да напълнят колегите, ами да мислят малко как да се напълнят колата. Така че бих ви поздравил и като българ, и като тиквените семчици, които ще поникне доброто бъдеще. Остана сграда, която да не сме оплескали едно хубаво. След минали протест, така, хората, които бяха останали, минаха от всякъде и започнахме да изхвърляме буклук пред вратите, така както се постъпва с буклуците. Минахме през Здравното министерство, през Сачева, през Кева, през всичките минахме и ги поздравихме подобаващо. Да не забравяме и на Каракачан в Министерството, което е уяса вече. Днес сме много доволни, защото оплескахме и тая сграда с тикви, с материала, който заслужава. Това заслужавате! Всичко, което е изгнило, трябва да ви бъде върнато. Всичко, което направихте, трябва да се изсипе върху вашите глави, за да усетите това, което сторите.
правите със собствения си народ. Това, което правите, е непростимо и ние няма да простим. И ще ви викаме оставка или накрая ще ви уволним. Пазете се! Пазете се, че толкова площад може и да почерне един ден! Аз мислих днеска въобще да не говоря. Единственото нещо, което ще кажа, че за пореден път вие доказахте, че сте част от гордия български народ, че решихте да прежалите съботния следобед да сте тук, да изразите ясно гражданската си позиция. Поклон пред вас, пред всички вас. Апелирам, няма да спреме. Апелирам за единство. Знаете, когато сме единни, сме силни. Когато сме единни, ще победим. Поклон пред всички вас, още веднъж благодаря ви. Отправяме се на шествие.